Какво бичове, това е Мешо Фитнес. Личното видео ще е последният Monster Workout. Сега, без много да се бавим, да отидем да вземем Monster. Нека да видим. Това е труден избор. Чуя се между зеления и лъч. Зеления не съм го пил доста време. Окей, правим. И ето ги, сега взехме зеленият Monster. Желайте ми късмет. Да сигурно се питате защо това е последният Monster Workout. Първо е полезно. Второ, някакси в ежедневието си много често вече забелязвам, че се задъхвам или ми стига въздуха за всякакви такива неща. Главното нещо е, че искам да живея по-здравословно. Монстърът като цяло ти помага много с тренирането, нали? Повишава ефективността ти докато тренираш. Рано искам да видя как ефективността ми ще се промени. Да, от друга страна, монстърът като цяло, нали, те прави по-измоен. Разо съм, че не ми оставя енергия, нали, за целия ден. От друга страна, нека си след като спя монстърът и целта ми се забавя драстично. Просто почвам да говоря някакви безмислици или да мисля по-бавно и такива неща. В следващите няколко видеа просто ще документирам процесът. Добре, сега без много да губим време, нека да отидем към монтажа. Благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало. Не забравяйте да харесате и да се абонирате за повече много bullshit фитнес контент.